Здравейте, че това имате и пак. И на този епизод нямаме някакъв стар телевизор или някакви стари радиоапарати, а имаме антени. Тези антени аз съм си ги направил. И тук това ми е лампата, две LED-та. Към 220 волта, идва от къща. И това тук ми беше първата антена. Е тази част от до там. Тая част от, отгоре. До там. Аз я направих масата, тя се чупи и остана това. И оттам го направих тая дъска и тая дъска надолу. И горе част е от част от магнетрон. Е, кутията е часито на магнетрона. Това дългото черното е част от такова. Е част от косачка и това също е част от магнетрона. Това от една стара антена и там има и ние, които са и те са от магнетона. И ето, и тук отдолу са синищо лове, само да светна. Виж кой лампа си им. С лове и отива нагоре. Сега да изключим. И от тук имам една жичка, която върви горе до това часито на магнетона. И тук съм правил за не пане с ни въжета. Има там, тук, там и друго стане има. И сега да видим тази втората ми антена. Това ми беше втората антена. Както видите е по-нова. Защото тук това е метален кол. Лъви догоре. И там и това горе е антена за втора програма от тези старите. Това на това някаква антена става аналогова. И това е такава антена за стар телевизор. Ето му кабела. Та и това му кабел отгоре съм го завързал. И тук съм направил... Това съм го вързал отгоре. И оттам съм го вързал. И така това се стои така. И пак, тук това съм... Според мен това съм направил най-хубаво. Естия. И е вързано отгоре. Чакай отлежда да ѝ покажа. Сега ще ви кажа колко часа, да знаете, имате представа колко часа. Сега 21 и 28 часа. Като 21 и 28 часа. Сега аз много не знам часовник. И това е от аналоговата антена. Сложим конектор за телевизор. Става да имам телевизор догоре, да го слагам. И съм направил също и такова. Ако ти имам от друга страна, съм го удължил. Е до там е огнената антена. Аз съм го удължил тогава с една пъчка, съм го вързал с една жичка догоре, до нова. И така. И тук ми е стълбата. И виждате колко е по-високо това. И това е по-високо. И тук са ми... За различните антени има три. Това е за аналоговата. Това е за... Тая белата има една бела жичка. Тя отива горе за чинията. И също тази. Значи оригиналното... Първата трябваше тази горе. И сега ги сложихте тия другите. След това ги сложих. И това беше оригиналната жица. Начална, тя се включва там горе. Видите ли къде? И аз оригинално го бях направил с такива. Догоре. И след това ги сложих те. И го съм го вързал до тая аналоговата антена. И така. И може да клашнеш тази антена, ама не съм много сигурен, но ще опитам да включа радио към него. И тези жички, които видите, са от едни стари жички за... кучета тук има ни... там има ни кучета и те лаят. Това са били лампички, такива колени лампички от едно време. Колени с ни кучетици. Ама както видите, няма кучетици вътре. И... Така, аз сега ще ви покажа отдолу цялата постройка. Как изглежда. Ще е по-далеч.
Добре. Да но сте харесали видеото и в следващото ми видео ще покажам за една пералня, за една стара пералня. Чао! Добър ден и чао!